един клуб с синдик, с огромни задължения, които никой нямаше никога да връща. Това е безкрайна агония. Сега мога да кажа след тази кампания, че клубът ще излезе на сериозен финансов плюс, ако тя е успешна. И затова феновете трябва да знаят, че под ваш контрол, под контрол техен, всички средства от такси ще отидат за нуждите на клуба. И това ще бъде доказано публично. Какво ще стане с другите акции? Предвиждате ли да ги пуснете и тях на фондовата борса? Добре, за първите 5 минути, току-що ми съобщих от екипа, са продадени 40 000 акции. За първите 5 минути. А какво ще стане с... Това са предварителните заявки. Добре. С другите акции, предвиждате ли тях да ги пуснете на фонда? Да. Съгласно логиката на пазара, ние дадохме акциите на възможно най-ниската цена, тъй като знаете, че международен анализатор опреди цената на 5 лева, свалихме заради феновете и заради старта на кампанията. Ще има вторично предлагане на същите тези 3 милиона акции, след което обаче, вероятно, още една порция акции ще бъде пусната на пазара. Тоест, крайна сметка, аз съм го казал много пъти, за мен това трябва да стане клуб на своите фенове. Ще променим устава така, че те да участват в управлението или чрез своите клубове, техните лидери, или пряко, ако са по-големи акционери. Така че това ще бъде направено в последствие. Господин Томов, казахте, че след тази кампания, ако е успешна, клубът ще излезе на плюс. Когато поехте клуба, дълговете бяха около 30 милиона. По ваши думи. Тоест сега сте ги намалили на 8 ли? Защото... Дълговете са намалени значително. Ще излезат сега официални данни, когато видите документите по лиценза. Има и дългове, които са обезпечени. Не ми се иска предварително нищо да говори, защото ние направихме така, че сега да придобие имоти или с имоти да обезпечим дългове. Дълга е управляем вече. Това, което остава, е другата седмица да платим една значителна сума на треньори, състезатели, които не са при нас и които не бяха плащани 2-3 години преди това или са плащани само аванси, след което смятам, че можем да си отдъхнем и след това ще чакаме само резултатите от кампанията. Така че, действително, в момента сме близко до това, към което се стремяхме. Не мога да кажа, че всичко е приключило, но очаквам, ако кампанията е успешна, да можем да направим това, което и през 2008 беше факт. Изведохме клуба на оперативна печалба. На практика това означава, че не би трябвало да имате проблеми с лиценза. Очаквам да решим въпросите с лиценза, макар че ви казвам, това е най-трудното изпитание. Ние работим вече 6 месеца по него. Безобразията там, не ми се иска за това да говоря в днешния ден точно, но са колосални. Затова ние плащаме в момента на състезатели, на треньори за 2010, за 2011, за 2012. И това, разбира се, не е добре. Излизането на клуба на борсата ще помогне ли за намирането на спонсори? Да очакваме ли развитие около тази? Аз съм казал, вие разбирате, че в момента, в който се предлагат акции на борсата и ако тези акции се купят, цената на клуба ще порасне рязко. Тоест ние вече ще имам ясна цена. Грубо казано, ако тези 3 милиона акции се продадат по 3 лева, 9 милиона, при общо 8 милиона акции, клуба минималната му долна граница, определена вече от пазара, потвърдена от пазара, ще бъде 24 милиона. Но аз не крия, че при вторичното предаване на акции очаквам цената да се качи. Това е моето очакване. Всичко зависи от феновете, зависи от пазара. Има и хора, които не са фенове, и ще се купат с чисто търговска цел акции. Така че ако всичко това доведе до прилив на средства в клуба, тогава и цената на генералния спонсор ще трябва да бъде по-голяма. Сега за първи път го казвам това, но вие разбирате защо изчакваме. Защото това означава, че при обективно и потвърдено от пазара висока цена на пазара, естествено ще означава и търсене на по-голям, по-сериозен генерален спонсор. Менеджерът на Байбатов Емил Данче заяви, че той би си закупил акции. Влизали ли сте в контакт с него или с някой друг легенден футболист? Не мога да коментирам нищо конкретно, докато то не е факт на пазара. Така че това, което е казал Емил Данчев, остава сега. А господин Томов, на практика, възможно ли е ЦСКА да се здобие с мажоритарен собственик? Дарено лице, примерно да изкупи над 50% от акциите и да стане... В момента това е невъзможно. В перспектива, това поне, което аз съм като клуба, никой да не бъде с едноличен контрол, включително и аз. Това е поне моята цел. В момента е ясно, че контролираната от мен е фирма Lira Investment,
контролира мажоритарния пакет, но целта е да не е един мажоритарен собственик. Възможно ли е? Това е както и в Германия, както и в Барселона, както в Арсенал. Аз съм казал, че това между другото създава и друг тип доверие. Тоест, да не е един чичко паричко, който зависи днес има пари, утре няма пари, а когато клуба стои на широка основа. И за мен в световен глобален мащаб това е бъдещето. Мисълта ми беше дали има някаква блокираща квота, защото примерно някой може да изкупи 50-60% като предложи по-висока цена на акцията на тези, които си. Теоретично всичко е възможно, но на практика това не е толкова всъщност. Възможно ли е друг човек, с който си поетнивате, Стивън Уолс, да си закупи акции на ЦСКА? Не мога в момента да коментирам този въпрос, но смятам, че доста дълго време се спекулира с това име. Не бива господин Ло да бъде обвързан с футбола. Там е други намерения, други цели. Освен това, той е собственик на South East China. Има договорни отношения с британски клубове и това не му позволява да има с други клубове в Европа подобни тип отношения. Това означава ли, че ЦСКА може би няма да има азиатски собственик или не, по-скоро да кажем някъде да сте се насочили към Европа? Имате ли нещо към вид? За сега не се предвижда да има азиатски собственик. Не съм чул такова нещо като намерение. В аспекта споменахте имената на три фирми, които имат интерес да инвестират в стадиона и в базата в Панчарево. Има ли някакво развитие относно тях и внесли ли сте проекта в Париж, който обявихте? Да, това е направено. Срещи ми в Париж бяха върху модел на стадион. Вистите ще имаме разговор с правителството. Пак казвам, за да стане това, този стадион и тази територия трябва да получат същия статут, какъвто има Левски, какъвто има Славия, какъвто имат много други клубове, Ботев, за да може да се инвестира от частни структури. Докато това е държавна собственост, а ЦСКА е единствено неправдан клуб в това отношение, не може да се инвестира нищо повече, освен това, което правим с ЦСКА за винаги, с нас и всички. Това е. Казахте, че ветерани и легенди ще получат от вас акции. В какъв размер ще бъдат те и кога ще си ги получат или вече са ги взели? В края на кампанията ще се получат лично акциите. Те са предвидени, те са гарантирани. Техните акции не са на пазара. Те не се продават. Те са техни. Те са на Пенев, на Жеков, на Якимов, на още 40-50 човека. Всички, които са дали за този клуб много. Така че това не са от акциите, които са в тази емисия. Това са акции, които са на лира и са един вид признание и подарък за техните заслуги. Тоест абсолютно, както мога да кажа, доброволно, безплатно и разбира се, би трябвало тези хора, които искат да ги продадат, т.е. да получат пари, за да имат едни достойни страни, тъй като те са дали на клуба огромно нещо, е това, което съм направил преди 5 години тук, са дали на клуба огромно нещо, но тогава са получавали жълти стотинки, знаете. Следователно тези хора заслужават да бъдат подкрепени в момента. А има ли лице или фирма, която ще отговаря конкретно за акциите на ЦСКА, след като са вече на борсата, да следят развитието за покачване или понижаване на тяхната стоеност? В момента с това се занимава инвестиционния посредник, който ви представиха Валин, които изготвиха документацията, изготвиха всичко, което до тук беше направено, така че това е, което имаме за сега. Иначе работим с две американски компании по оценяването на акциите, по други неща, но това е задължителна част от процедурата, за да стигнем до КФН. Така че това, което беше казано, че едва ли не КФН ни е дал така леко с лека ръка. Напротив, 6 месеца работа, да се забавихме много. Моя план предварителен беше IPO да завърши до края на февруари, за да го използваме за лиценза, но не стана реално. Така че сега по друг начин ще действаме. Довиждане, благодаря.